И здравейте, почитатели на YouTube. Аз съм BG Геймър и днес малко ще си поговорим за Clash Royale и Clash of Clans. Вчера дойде апдейтът с Тъмния остров. Мисля, че всички сте го видяли. Аз в момента имам Builder Hall 3 левел и се събирам за Gym Mine. Той събира на ден по 2 до 4 джима. И сега ще ви кажа нещо. Мисля, че всички знаете Night Witcher, който дойде наскоро в Clash Royale. Още не е официална карта, още го пускат. Но аз се спах в Private сервера, е добра карта. Но какво да видим? Има и още два нови такова. Човек, възможно ли е тази пека и този балон да дойдат в Clash Royale? Може само вие да кажете. Тъй като Night Witcher дойде от Clash Royale в Clash of Clans. А дали е възможно тази супер пека да замести мега пеката в Clash Royale? Тъй като се каза, че мега пеката няма да дойде в Clash Royale, може да турате супер пеката там. И да, това е малко информация, която малко събрах от различни места, изображения и такива неща. И така нататък. Какво ще ви кажа? Ще ви кажа със сигурност много неща, но няма да е днес. Тъй като да събирам информация малко ми е трудно на мен. А да Clashers нищо не казаха за този обект. Почти. Аз знаех, че ще дойде такова нещо, ама пък чак толкова скоро не. Трябваше да минат само няколко епизода от това същата се, дет Хокрайдера и то Wizard да опикаляха. И така нататък. Между другото, искам да ви предложите някой клан, тъй като ме кикнах от няколко клана, че не съм редовен човек. Но тези да видим този. Става. Чайнкнос. Притете се този клан, ако да сте силни и добри. Вижте, всички тук са вече са в разрешен град, така да се каже. И да, в момента и хей, понекога не се досеща какво е. Spell Factory, това е това, което ти готви спеловете. Бъри. И да. Ако искате още информация, дайте долу в коментарите и напишете нещо. Ако искате, например, информация за някоя игра, която вие имате, аз се не знам, мога да намеря всякаква информация вече. Да. Това ще бъде от този клип. Надявам се да съм ви информирал за нещо, което може и да ви е полезно. Не казвам, че могат да дойдат, но казвам, че е възможно да дойдат. Между другото и бомбърът дойде от Clash Royale. Това не го забравяй. Че всичко е възможно да дойде от Clash of Clans в Clash Royale и от Clash Royale в Clash of Clans. Аз бях пегата на черта геймер, а вие бяхте с, не знам, моята информация, разбира. И да, вижте да хора,
Надява се също да съм ви информирал. Ако вие може и вече да сте го разбрали. Но, хайде, бай-бай.